Да, изборът на България предстои, уважаеми зрители. От началото на кампанията до финала и ще виждате този предизборен каш в момента, в който започват и политическите разговори тук в студиото на Твоя ден. Христо Проданов днес е мой гост от БСП, който е водач на листи на БСП в няколко района на страната, кандидат за народен представител. Здравейте, господин Проданов. Здравейте, добро утро, добре заварили. Как сте в разгара на предизборната кампания, въпреки че разгар не знам дали е подходящата дума за към този момент на кампанията. Може би малко по-късно ще дойде. Времево е разгар, защото сега сме в средата на предизборната кампания. Как съм? Добре съм, в смисъл такъв. Обикаляме, виждаме в хората, виждаме както умора, така и някаква надежда за това, че все пак България може нещо да се промени. България да тръгне в една по-положителна посока, да се отлепи от дъното на всичко, което в момента се намираме като класация. Така че правим всичко възможно да се представим добре, като представяме нашите идеи пред колкото е възможно повече хора. Преди да стигнем до вашите идеи, приоритети и това, което казвате на хората и начинът, по който да го реализирате след изборите, да ви попитам за самата кампания. В момента изглежда спокойна. Очаквате ли обаче някакъв обрат към нейния финал? Някой да извади от ръкава някакъв компромат, т.е. да се превърне в една мръсна кампания? Вижте, не мога да кажа, че е съвсем чиста кампанията, защото от страна на доскоро управляващата сглобка се вижда прехвърчане на искри, взаимни обвинения, все едно не са били заедно в тази сглобка и все едно не са управлявали заедно. ГЕРБ обвиняват ПП, все едно не са ги подкрепили през цялото време и едва ли не ППДБ са виновни за всичко, което се е случило. Напротив, ГЕРБ, ДПС и ПП са напълно с една и съща отговорност за това, което се случи в последните 9 месеца в България. Грях, който имат ПП и ДБ, е това, че изпраха Борисов и Пеевски. Те вече започнаха да изглеждат някакси приемливи за това, което се случва. Това продължава да бъдат неприемливи от наша гледна точка. Добре, сега, по време на предизборната кампания всички ние като избиратели сме свикнали да чуваме много хубави обещания от политиците, от кандидат-депутатите. Ако трябва да се фокусирате в три такива обещания, които вие давате на вашите избиратели, разкажете ни какви са те, обаче и как ще ги постигнете, за да не звучат като кухи обещания. Какъв е първият ви приоритет? Надявам се, че обещанията, които дава БСП, не звучат кухо на нашите избиратели по простата причина, че ние сме доказали във времето, че когато участваме в управлението, имаме възможност да влияем на процесите. Това, което сме обещали преди избори, изпълняваме след изборите. Да дам пример за драстичното увеличение на пенсиите. Защото единствено и само когато БСП е била в управлението, само тогава е имало драстично увеличение на пенсиите. Безплатните детски градини. Спомняте си в 44-тото народно само събрание. Само извинявайте да ги фокусираме. Първо казвате увеличаване на пенсиите, нали така? Точно така. Не, аз казвам, че освен, че обещаваме, ние когато имаме възможност да сме в управлението, изпълняваме това, което сме обещали. Добре, да се спираме обаче на всеки един от приоритетите. Защото сме свидетели на това как ПП обещаваха да изчегъртат Бойко Борисов и ГЕРБ, а се прегърнаха с него. Което вече е измама, не е сглобка, измама. Това се нарича измама. Докато ние никога не изневерихме на нашите избиратели, макар че винаги предизборно ни слагаха в някакви комплекти и сглобки с ГЕРБ, ние никога не предадахме и не продадахме нашите избиратели. Изпълняваме това, добре, което сме обещали. Във връзка с това, което предстои, предлагам. Очевидно е, че социалната политика е водещ вектор в политиката на БСП. Има предвид увеличаване на доходите и неравенствата. В смисъл, знаете демографската криза, 600 лева за всяко първо дете, 1200 за второ дете, 1700 за всяко трето дете, безплатни лекарства за децата до 14 години и за хората над 75 годишна възраст. И всичко, което е свързано с увеличение минимална заплата за 2025 година, минимум 1100 лева. Всичко това, което е свързано с увеличаване на доходите на хората, демографската криза, вътрешно-политически, външно-политически, изключително сериозна е ситуацията около нас. Така че ние ще проповядваме помоля, да, преговори. Ще стигнем за мир. До там. Ще стигнем до там. Моля ви само да се спираме на отделните ви приоритети. Увеличаване на пенсиите и доходите на хората. Как? Откъде, дайте първо с пенсиите. Откъде ще се вземат пари, за да бъдат увеличени пенсиите и с колко е стремежа ви за 25-та година?
преразпределение на преизчисление на пенсиите, така че наистина да се получат едни пенсии в размер на около 30% ръст на пенсиите, които в момента получават хората, защото все пак инфлацията изяжда хората. Откъде? От държавния бюджет при преразпределение, справедливо преразпределение на средства. Какво имам предвид? От държавния бюджет? Точно така. Обвиняваха ни, за да обясна защо това, което обещаваме, е възможно и ние сме го постигали. Да, разкажете ни откъде ще дойдат средствата, как ще бъдат преразпределени, откъде ще вземете, за да сложите в пенсиите. Точно това се опитвам да ви обясна. Заповядайте, да. Обвиняваха ни в 47-то събрание, когато участвахме в управлението, социалната програма на държавата беше в рамките на 22 милиарда, именно и само от държавния бюджет. Тогава от държавния бюджет увеличихме пенсиите, от държавния бюджет взехме средства, така че всичките детски градини и ясли за децата да бъдат безплатни. Тоест, ролята на политиката, управлението на обществените средства да става справедливо и да не се краде. Когато става справедливо и не се краде, има за всички хора. Когато се краде, парите се разпределят по съвсем друг начин. Те се дават за магистрали и за всичко останало, от което може да се краде. Защото съгласете се с мен, ако дадеш на хората средства, с които да живеят по-достойно, няма как да очакваш комисионни. Но когато дадеш пари за голяма инфраструктура, можеш да очакваш голям процент от тези пари да се върнат, след което с тези пари да купуват гласовете ви. Точно поради тази причина ние казваме, че пари има в държавния бюджет, просто не трябва да се краде. И трябва да се води долновинна политика. Тоест, изначално, за да ви разбера правилно, изначално средствата, които се заделят за социална политика в гласуването на бюджета за следващата година, да бъдат повече, за да може да се увеличат с 30% пенсиите на възрастните хора. Това да, ли казвам? Да, защото приходите в хазната трябва да бъдат повече вследствие на долновинна политика за увеличаване ръста на икономиката, брутния вътрешен продукт и приходите в държавата. И тези средства и този ръст да се използва за увеличение на стандарта на живот на хората от всички възрастови групи. За борба с демографията, защото тя е изключително голям бич. И ние трябва наистина да се справим с нея. Да, и ролята повторете на политиката. Между другото, използвам случай, че съм тук вчера, утре има насрочено извънредно заседание на Народното събрание. Да дам красноречив пример как водената политика в Народното събрание влияе тясно върху джоба, живота на всеки един български гражданин. Искането за това извънредно заседание е за увеличение, за това за увеличение размер на пенсиите, дали ще бъде 10 или 11%. Да. Ясно имаме решение вече и на надзорния съвет. Не се ли изчисти този въпрос? Според нас се изчистил, но не знам защо това заседание беше свикано по този начин. Но ние използваме тази възможност за да повдигнем един друг въпрос, който касае всеки един български гражданин, както битовите потребители, така и бизнеса, за предлаганото увеличение на цената на тока и предложението от АЕЦ Козлодуй, а енергията от Козлодуй да бъде увеличена с 30%. И никой не задава въпроса защо, каква е причината токът от ядрената централа да бъде увеличен с 30%. А отговорът е следния. Защото подлогите, които участваха в сглобката, именно ГЕРБ, ДПС и ПП, замениха руското ядрено гориво, което е по-сигурно, по-рентабилно и по-евтино, с това на Уестингхаус. И поради тази причина себестойността на тока от ядрената централа в Козлодуй се увеличава и се предлага да бъде увеличена с 30%. И тези 30% увеличение, тази недълновидна политика и този слугинаж на ПП, ГЕРБ и ДПС сега ще се плаща от всеки един български гражданин. Ние тези въпроси искаме да зададем в Народното събрание. И хората, когато отиват да гласуват, да знаят коя партия какво обещава в различните сектори, като тръгнете от социална политика, енергетика, външна политика, така че те наистина да гласуват за себе си и за собствения български интерес, а не за американския. Много е любопитен утрешния ден в Народното събрание. Интересно е как формациите точно сега в предизборната кампания ще повдигат тези въпроси от парламентарната трибуна, която не би следвало да се използва. Аз ви обясних каква е Не, това не е предизборно използване. Добре. Просто в момента има такова предложение за увеличението на цената
на тока, разбрах, което да. Ще касае всеки един български гражданин. От юли месец следствие, се прави такава прогноза. Това е следствие на политиката, провеждана от слугинашката сглобка, която все още няма обаче окончателно такова решение. Събрание. Да, няма, но има такова предложение. Ние искаме да предотвратим такова решение. Поради тази причина сме вкарали и това искане на финални минути имаме, наистина. Затова ви пришпорвам, за да може да кажете още два приоритета на БСП, които ще споделяте с вашите избиратели, но ще имате ясната визия да ги изпълните наистина. Споменах за вътрешно-политическите ни приоритети, както казах, борба с демографията, социалната политика, това го която казахте, е водеща да. Дайте към следващите два. Външно-политическия ни аспект. Това е мира, преговори за прекратяване на тази война, която унищожава България и Европа. Какво може да направи България? България може да бъде, да инициира разговори за мир. Кого? Между страните, между Европейския съюз, между Украина, между Русия. Защото това е единственото решение, какво да което направим? Може да направим? Да говорим с Путин, да говорим с Зеленски, да говорим с, да с говорим кого? Да инициираме среща, която да, естествено, разговорите да участват всички, които са засегнати страни, защото Европа е изключително засегната също. Така че наистина да се спре тази пагубна война. Все повече гласове в Европа има, с които подкрепя нашата позиция, защото спомняте си, в началото на войната всички ни обвиняваха, че това е изключително недалновидно и че ние трябва да воюваме до последния човек. Не, това е пагубно. Разбрах. За хората, разбрах за икономиката. Ви. Напомням само аз, тъй като не чувам сред приоритетите ви правосъдната реформа. Какво стана с избирането на членовете на съдийската и прокурорската? Те са вече съвети след промените в Конституцията. Колеги, какво ще се случи с избора на нов главен прокурор? Имаме една комисия, Мартин Божанов, с прозвището Нотариуса в парламента, която нищо като винаги резултати. Сме подкрепили, винаги сме подкрепили тезата за съдебна реформа и разбирането, че завладяната държава, завладяната от Певски и Борисов държава, имам предвид регулатор, имам предвид съдебна система, трябва да бъдат променени, защото по този начин нищо не може да тръгне напред. Не чувате, защото ако имаме повече време за конкретните политически приоритети, можем да говорим доста дълго, но вероятно времето ни ограничава. Имате възможност на финала на, разбира се, че е ограничено, да, телевизионно време, имате възможност на финала на нашия разговор да споделите номера на вашата бюлетина и да се обърнете към избирателите. Призовам всички български граждани на 9 юни с номер 24 да подкрепят БСП, защото ни останахме наистина единствената партия в България, която не подлъга своите избиратели, не излъга гражданите, не се прегърна с Борисов и с Певски и следва начертаната посока повече от 10 години, защото наистина това е важно за България. Паралелната държава трябва да бъде зад борда. Благодаря ви, господин Проданов. Успех в предизборната надпревара. Ще видим какво ще отреди български избирател на 9 юни. Останете с нас, уважаеми зрители. След малко лидерът на партия Възраждане Костадин Костадинов в студиото на Твоя ден.